Госпожо, какво може да кажете за очите? Какво се случи в спиралите, в двойната спирала и в дясната спирала? Какво искате да кажете на хората? Искам да споделя, че от един месец има мрежа на лявото око, която после се разпространи на дясното и даже имам час за лазер, но преди това дойдох при Любо на спиралите и направо съм изумена, защото като излязох още от първата спирала, вече нямах мрежа и сега и от втората това се затвърди и дано всичко да е наред. Пердето го няма. Да, то всъщност не е перде, ми е една мрежа, като такива като насекоми се едно. Да, и Да, такива, и това да. е... Да, И това е в спиралата. по усмивката ти Да, личи. да. Сега няма да ти снимам лицето, Да. но то се личи Да. нали, доволността от нещата.